Преди 4 години Мерцедес спрял производство модела CLK кабриолет и го замени с E-клас кабриолет. Миналата година в Детройт се появи фейслифт и днес в рубриката на Фокус ще разгледаме по-обстойно модела E250 CDI кабриолет. Най-важните и най-видими промени в екстериора на кабриолета на Мерцедес бяха замяната на 4-те отделни ксенонови фара с 2 цели светодиодни, новата по-голяма решетка пред радиатора и новата предна броня с голям отвор за въздух, придаващи осезаемо по-агловат дизайн на предната част. При поглед отзад впечатление правят леко променените светодиодни стоп светлини. Новите елементи са причина за съвсем леки промени в габаритните размери на автомобила. Обемът на багажника е 300 литра при сгънат и 390 литра при разгънат покрив. В зависимост от трансмисията, собствената маса на автомобила е 1720 или 1730 кг. Гумите са 17 солови с размери 235 на 45. Окачването е независимо Макферсън отпред и многоточково отзад. Кормилното управление е с хидравличен сервоусилвател. Спирачките с 322 мм вентилирани дискове отпред и с 300 мм плътни отзад. Мекият покрив на Мерцедес E250 CDI кабриолет се сгъва и разгъва за 16 секунди при скорост на движение до 25 км в час. Командването на тази операция може да става както отвътре, така и от бутон на дистанционното, когато автомобилът е паркиран. Конструкцията на покрива е разчетена за 20 000 цикъла. След фейслифта, промените в салона са преди всичко козметични, но водачът и неговия спътник отпред отново могат да разчитат на системата AirScarf, подаваща топъл въздух в областта на врата. Налице е и системата AirCap, която с помощта на подвижен спойлер върху рамката на предното стъкло и на подвижен ветрови екран зад подглавниците на задните седалки премахват голяма част от шума на вятъра и завихрането на въздуха. Задвижването на Mercedes E250 CDI кабриолет става от 4-цилиндров надлъжно разположен 2,1 литров Common Rail, който има по 4 клапана на цилиндър, система Start-Stop, турбокомпресор с променлива геометрия и интеркулър. Максималната мощност е 204 конски сили, максималният въртящ момент 500 Нм. Скоростната кутия е 6-степенна механична или 7-степенна автоматична, а задвижването става на задния мост. В зависимост от трансмисията, динамичните характеристики на Mercedes E250 CDI кабриолет са следните. При механична трансмисия, ускоряването от 0 до 100 става за 7,8 секунди, максималната скорост е 245 км в час, а средният разход на гориво 4,9 на 100. При автоматична трансмисия, ускоряването от 0 до 100 става за 7,7 секунди, максималната скорост е 243 км в час, а средният разход 4,8 на 100.